Здравейте, машинки, здравейте, аз съм Noob Cleaver с поредният епизод на Clash of Clans. И защото вие ми се оплаквате, че камерата ми не стои окей, сега тази камера ще бъде преместена тук. Знам, че на вас може да не ви харесва, но няма по-добро място за камерата от това там. Точно така. Искам да ви покажа какво се случи с моята база. Нямаше клипове известно време, т.е. доста дълго време нямаше клипове, но... Виждате, че сме на 1622 трофея, което не е нищо особено спрямо други добри играчи. Аз не съм добър на тази игра. Задължително искам да кажа, че аз на тази игра не съм добър и вие можете да видите това. Обаче, аз хубаво не съм добър, обаче кинга ни скоро става левел 7. Апгрейдваме като пушторели, апгрейдваме, обаче чакайте, значи ще я сложим тук за сега, защото там горе почваме дразни пак. И... сега влизаме в една война, която най-вероятно, не знам дали ще успеем да ги бием, да видим дали са ръшнати. Ръшнати ли са? Тежко ръшнати. Very good. Това е поредният ръшнат клан, срещу който играем. Може да паднем, може да бием, но пак ще се напием. Няма значение, не пийте алкохол. Така, искам да ви покажа едни малки хубави атачки, като например ето тази. Като например ето тази. Я да видим. Опа! Опа! Не! Ма, чакайте малко, бе! Това... чакайте малко! Не тази атака! Тука са ме смазали. Искам да ви покажа ето тази атака. Значи, това нещо го правя от известно време и ми върши перфектна работа. А именно, взимам 3 хил спела, може да не ги пускам оптимално, не съм се апгрейднал уолбрейкърите, обаче те ми свършиха работа тук. Свършиха ли ми работа? Би трябвало да са ми свършили работа. И в момента оверхилваме гигантите, което не е добре да правите. Не трябва да оверхилвате, те не се оверлапват. Когато имате два хил спела един върху друг, вие не получавате по-добър ефект. Нарочно пуснах барбарианите и арчерите по този начин, защото знаех, че голяма част от арчерите ще влязат навътре. Както виждате, част от барбарианите седат и обикалят отстрани, а тези влязоха навътре. И това, което е яко, е факта, че може да намерите такива бази постоянно. Гиганти, арчери, гоблини, смисъл, барч, обаче с малко други единици. И можете да видите всъщност колко добре ни се отразява всичко това. Нека да забързаме, няма какво толкова да видим. Две звезди мисля, че станаха, две звезди 50% и му измъкнахме кочината. Реално, имам супер много такива атаки, те са ме атакували, вижте, разцепили са ме, защото базата ми не е достатъчно апгрейдната и не е разположена добре. Обаче аз изимам моето количество дарк. Така че, гледаме да правим ефективни атаки, гледаме да се качваме с трофеите нагоре, като това колко ни струва армията да... бъде горе-долу или малко по-малко това, което ще вземем от рейда. Защото, както знаете, еликсира не е проблем. Значи тук ще направя нещо ridiculous, обаче. Ще направя нещо, което правя винаги. Ще направя ето така. Ще направя нещо ето така. Тън-тън-тън-тън. Тън-тън-тън-тън. Добре. Добре. Имаме 69. Шит. Имаме 69 барбериана. 69 барбериана. Аре, момчета! Леле, леле, леле. Добре, добре, добре. Окей, окей, окей. Така. Абе, ще дропна един спел, за да се знае. Значи, оверлапвам спеловете отново. Не пускам барбарианите си по правилния начин, както и не пускам джайантите си по правилния начин. Обаче... аз се надявам да му взема все пак едната звезда. Yes. Easy. Easy skins. Няма да кажа, че съм го предикнал, нали, но... Малко дарк. Ами, пичове, като цяло няма никаква философия на това да се качвате с трофеите. Защото в тази атака аз направих почти всичко грешно. Дропнах си грешно единиците, пусках хил спеловете един върху друг, но виждате, че въпреки това аз мога да клаймвам. И
Армията, аз съм заграбил 144 000, армията ми е струвала 132 000. Което е перфектно, защото аз не искам да фармя чак толкова много еликсир, аз искам да фармя голд. Голд и дарк. И виждате, че дори по този начин, в голд 2 и в голд като цяло, можете да буквално да се изстреляте. В смисъл, аз фармя само с тази армия. Не използвам гоблини, не използвам нищо. Преди използвах само гоблини, както може би знаете. Мизерните рейдове, по 30 000, по 10 000. Обаче осъзнах, че в голд с средно апгрейдните единици, вие имате възможността да вземете много повече. Защото и бонуса не е за подценяване. Бонуса вече е 12 000. Както виждате, апгрейдваме балоните. И стените ми вече започват да приличат на нещо, но имаме много-много работа. Тези два мортара трябва да ги апгрейднем, тези три мортара, което изисква изключително много време. Но много е важно да отбележим, че, както знаете, аз не съм титан на тази игра. Има много по-добри хора, естествено. Но щом аз мога да го направя това нещо, нали аз не съм и най-лошия играч на играта, но така трябва да стратегически да погледнете базата на противника си, че ето, например, какво сме направили тук, ето. Искате, what the fuck, вижте колко лут има. Дропнах го от едната страна, дропнах хил спела. Най-вероятно ще направя грешката да дропна още един хил спел, защото ме е страх да не умрат. Обаче това, че дропвам два хил спела, това, че дропвам два хил спела, не означава, че те ще бъдат по-хилнати. Разпределението на единиците ми не е от най-добрите. Но ето тук ги дропнах добре хил спеловете. Защо ги пуснах сега тия, абсолютно не знам. Е така да има. Бум! Е това е. Имаме път към центъра. Виждате, те взривиха абсолютно всичко. Отстрани имаме хора на мините. И нека погледнем дали ще вземем тези... Ама ние май няма да вземем процентите. Абе, ние няма да вземем процентите, мафак! Ние няма да вземем процентите! Така. Сега ще ви обясня. Мога да се оправдая. Тежко оправдание, Noob Cleaver. Тежко оправдание. Готово. Така. Тук загубихме 18 трофея. Обаче, взехме по 350 000 от всяко. 330 000. И 630. Така че, машинки, това не беше най-добрата атака. Абсолютно не беше най-добрата атака. Но това, което искам да ви кажа, това целта, с която правя примерно това видео, е, че ако сте на същото развитие като мен и се чудите, защото има много хора, които примерно гледат клиповете ми и казват: о, той нуба са фарми с еди кво си, с примерно гоблини, или който иде фарми само с гоблини. Има как много по-лесно да не отивам само към таунхола, ами така примерно да спредна единиците си, че да взема една звезда от единиците от сградите около базата. Но аз отивам към таунхола винаги, на който и противник да е, защото според мен това е така сигурен one star. Защото не винаги ти можеш да се справиш с барбериани, арчери и гоблини, с всичко, което се случва отстрани. Защото аз нямам рейдж спел. Аз използвам само хил спелове. По този начин те хора ме нападат от супер много време. Базата ми до сега най-много е 3 старвана, защото тя не е нищо особено, но най-много е 3 старвана от валкирии с рейдж и джайанти, примерно 20 джайанти и останалото, каквото иде, с хил. Така че вие си правите сметката. Кинга ми го няма. Затова атаките ми, някои от тях се провалят, но аз гледам да компенсирам, защото виждате, че в онази атака паднах, но сега пак се дигнах над 1600. Това не е нищо. Защото в клана ни имаме хора, нали, и това също не е нищо, но примерно в клана ни имаме хора, които са... нека да видим. В клана ни има... Не, този е деветка. Йоан е деветка. Този също е деветка. Имаме хора... А, ето го. Значи килъра е на 2000 трофея. В кристал. И е съвсем... Но вижте апгрейд, вижте колко е апгрейднат.
аз трябва да се апгрейдна по този начин. Ще ми отнеме доста време да се апгрейдна. Защото можете да видите неговия Bomb Tower, може да видите... дори Air Defense-ите са му по-апгрейднати от моите. Всъщност, мисля, че са еднакви. Всичко му е по-апгрейднато. И аз ще се опитам да направя именно това. Защото... Нека видим. Да. Почти всичко му е по-апгрейднато. Той използва малко Dark Армия. Използва хилъри за джайантите си. Но искам да ви кажа, че уния косматите джайанти са супер по-добри от тези косматите джайанти. Имам предвид джайантите левел. Къде си бе? Джайантите левел 6. Джайантите левел 6 са брутални. Ще видим балоните. Ще започна да правя атаки с балони. Но трябва да ги изчакаме да се апгрейднат. Дъвче дъвка, затова може би чувате. Така че може да погледнете примерно атаките ми. Има малко атаки, в които съм губил. Ау, фейла. Нека ви покажа. Това не разбрах как го направих. Не разбрах как паднах. Аз не разбрах как паднах тук. Разбрах как паднах. Той имаше Клан Касъл пълен с факъри магове. Изи. Вижте за какво става въпрос. Бях зверски рекнат. И това са 18 трофея. Като погледнете 18 трофея са ми средно две атаки. Защото един може да е по-малко, друг да е повече. Но нещата, както може да видите, атаките ми са доста легит. И аз се радвам, че започнах по този начин да се катеря нагоре, защото мога да видя какво всъщност е малко по-нагоре, защото разликата в, примерно, Gold 2 с Silver еди кво си, или Бронз, нали, защото аз до Бронз не бях падал докато съм осмица, но искам да ви кажа, че разликата е огромна, защото хората започват да мислят по друг начин. Защото мене ме атакуват средно два пъти или два пъти на ден, нали, мене ме тристарват много лесно. И като ме тристарват много лесно, реално ми пускат шилда. И като ми пуснат шилда, аз съм изи. Така че аз губя един път на ден, максимум два пъти и примерно печеля 20 пъти. Затова клаймингът ще бъде успешен. Ще видим до кога ще бъде успешен. Нашия кинг постоянно се апгрейдва, защото както виждате имаме повече дарк. Но надявам се скоро да можем да се защитаваме по-успешно и да ви показвам някакви по-интересни неща. Трябва да сменя дизайна на базата си, но още се чудя как да го направя. Може би първо ще си апгрейдна всичките неща и след това ще направя нов дизайн, защото замислете се, когато ме три старнат, много по-лесно мога да се върна. Но имам шилд, много по-лесно аз примерно мога да спа или да стримам или да правя някакви други работи. След това идвам, бум, взимам примерно 100 трофея днеска. На другия ден губя 20, пак взимам 100. И по този начин клаймвам. Така че според мен аз ще мога стигна до кристал. Което не е нищо особено, но искам да се качвам все по-нагоре, за да видя всъщност, да ви покажа нещо по-интересно. Защото само с гоблини нищо не става. Също така ще се опитам да правя някакви по-интересни неща в клан лоровете, защото малко ни липсва там нещата. А докато стана деветка, за да имаме изцяло нова стратегия за нападение, ще мине доста време. Затова, машинки, това беше клаша за днеска. Използвайте тази армия, съветвам ви, но я използвайте не по този начин. Защото аз я използвам по грешен начин. Винаги гледайте да бъдете ефикасни с дропването на спелове, с позиционирането на единици. Защото аз не съм и както виждате, има някой път, в които просто има пъти, в които аз бивам рекнат от хора, които ако съм си разпределил по-добре единиците, бих могъл да ги тристарна супер изи. Аз бях Noob Cleaver, благодаря ви, че гледахте, ще се видим в следващото видео. Peace!